21 юни е Световния ден на АЛС. АЛС е известно като амиотрофична латерална склероза. Това е заболяване, което прогресира вследствие на увреждане на нервните клетки в мозъка и гръбначния мозък, особено на тези, които контролират волевите мускули. В резултат на това се наблюдават нарушения в функциите на преглъщане и говор, както и слабост в ръцете и краката. Може да се появят затруднения при фини движения, като закопчаване на копчета или да се наблюдава спъване, закачане на крака, чести падания. Когато се подозира заболяването, след неврологичен преглед трябва да се направят редица изследвания, като ядрено-магнитен резонанс на мозъка, ЕМГ, кръвни изследвания и други. След поставяне на диагнозата, за съжаление, възможностите за лечение все още са ограничени. Да, има нови лекарства, но за съжаление към момента не съществува лечение, което напълно да премахва заболяването. Пожелавам на всички здрави дни!